الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين، رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Иухте الكرام, започвам с една дуа, която като дете, когато бяхме деца, беше една от първите дуи, които учехме при отчета. Дуа, която е велика, но за голямо съжаление много от нас не я знае. Успокоява се, че тая дуа не се учи нито в намаз, нито при абдес, нито след намаз. Дуа, която е велика. Дуа, която доказва, че ти наистина вярваш в това, което Аллах Азза ва Джал изисква от тебе да вярваш. Аменту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал йаумил ахири. Дуата до края, които някои я знаят, някои не я знаят. Винаги се спирах на едно изречение още като дете и задавах много въпроси. В едно от условията, които Аллах Азза ва Джал изисква от нас да вярваме. Да вярваме, че след като напуснем този живот, има друг живот, който е много по-достоен от това, което ние виждаме. Вабил йаумил ахири. Да вярваш, че има много по-достоен, по-хайрлия, вечен, дълъг живот на ахирета. Когато задаваш въпроси тогава, когато бяхме като деца, много от хората не знаят как да ни отговоря. Като Аллах Таала не им е дал науката, която ние имаме днеска. Както виждате, берегета, който е около нас, толкова ходжи, толкова книги, толкова преводи, толкова насихати, елхамдулилlah, ни се отвориха очите. И въпреки това много от нас не може да се възползва от този момент, който го има сега. Човек да вярва, че наистина има живот. Ако наистина всички ние вярваме, ще има ли някой от нас, който да не кланя намаз? След като знаеш, че утре, като приключи този свет, започва друг живот. Рука оджата, ти ще стоиш ли на пейката? Никога. А ако вярваш, че има, но като не вярваш, не ти пука за нищо. И когато се размислиш върху тия неща, си кажеш, Субханаллах, много от мусулманите са много заблудени още. Те си мислят, че вярвая, но не вярвая истински. Защото един мусулманин, който вярва, че наистина утре ще застане под престола на Аллах Азза ва Джал и Аллах Таала ще го скрие под неговата сянка, не вярвам да посмее в месец Рамазан да седне пред хората да яде и да пие. Но мусулманите го правят, мусулмани в кавички, защото си мислят, че са такива. Защо тия хора предпочитая дунята и забравя вечното? Дуня е арабска думичка. От дуну, дени, нещо, което е най-ниското, най-мръсното, нещо, което не го обича Аллах Азза ва Джал. И казва шейх Салих ал-Мугамиси, ако Аллах Азза ва Джал обичаше дунята, никога нямаше да позволи да се прави харам в нея. Така ли? Аллах Азза ва Джал създава Адем алейхи селям в дженнета. И когато прави харам, остави ли го да живее там? Не заслужаваш вече тук, защото правиш харам. Харам е позволено само на дунята. На место, което Аллах Азза ва Джал не го обича и идва края на света и Аллах Таала ще го унищожи. От греховете на хората ще ядоса толкова много Аллах Таала, че ще го унищожи. И въпреки това хората си мислят, че ще остане вечно на дунята. Какво казва Аллах Азза ва Джал в Коран Керим? Искам да получим отговори на тия неща, на тия въпроси, които ние си ги задаваме постоянно. Защо тогава човек, като знае, че там е вечно? Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Азза ва Джал ви е приготвил в дженнета нещо, което никога не може да си го представим. Никога око не е видяло, никога ушо не е чуло, не може да го докоснеш, не може да го опишеш на хората. Сега идва много от вас, вика, ходжа, дали ще има там ракия? Друг пита, ходжа, много умен, по-умен от първия, дали ще има хубави жени там? Жените по-обратно, дали има хубави ергени там? Аз би рекал, това са тъпи въпроси.
на хитри мусулмани. Но казва Аллах Азза ва Джал, там изпълнявам всички желания. Но само в дженнет, не в дженнем. Някои хора бъркаят. И вика сега в джехеннета. То не е джехеннета. То е дженнета, а в дженнема съвсем друго. Близко е, но разликата е много голяма. Така че след като ние не можем да си го представиме, да влезеш на 33 години, никога да не накушиш смъртта и всичко ти изпълнява Аллах Азза ва Джал, каквото и да ти мине през закъла, Аллах Таля ти го дава. На момента. Само да го пожелаеш ти го дава. Камо ли да го изречеш? Това е само в дженнета. Субхан Аллах. Аллах Таля ни го дава тук на дунята. Я Раби, искам дете, даде ми. Я Раби, искам пари, даде ми. Я Раби, искам здраве, даде ми. Я Раби, дай на дженнет на родителите ми, и това ще даде. Защото Аллах Таля, което обещае, той винаги го дава. Но има един проблем. Казва Аллах Таля в Коран Керим, в сура Али Имран. Зуйине линнаси хуббу шахават. Разкрасено име на хората. Зуйине линнаси хуббу шахавати минен ниса. Казва Аллах Азза ва Джал, разкрасено име на хората. Кой им разкрасява тия неща? Не Аллах Азза ва Джал. Шейтана. Разкрасява и на хората да обичая нещата, които им предлага живота. Какво им предлага? Красиви жени, красиви ергени обратно на те, които са отгоре на втория етаж. И се подхлъзва и прави я харами. Така ли е? Не иска никак, не иска да печели пред Аллах Азза ва Джал севап и избира харама. Въпреки, че знае, че там е вечното, но предпочита харама. Какво толкова? Той на 20 години, той е млад бехоче. Той като стане на 70, Аллах ще му прости. Това, че стане на 70 години инвалид, това не знае, че Аллах Таля ще му прости. Това, че е пенсионер, не знае, че Аллах Таля ще му прости. Казва Аллах Азза ва Джал, разкрасява им шейтана и хората се подхлъзва по тия неща, да си задоволява сладострастията, да обича я жените, да си обича я децата. И сега има хора, пита я ходжа, докато изгледам детето, аз не мога да се кланям. Значи като роди, до 2 години, докато го боса, след това докато го научи да ходи, докато го научи да говори, стане 5 години, вика, ходжа, аз не мога да се кланям. Предпочита детето пред Аллах Азза ва Джал. Предпочита парите пред Аллах Азза ва Джал. И казва Аллах Таля, иска я да трупа я валькана, тирил му кантарати, да трупа я съндъци след съндъци, купища след купища, злато и сребро. И субханаллах, наистина човек е такъв. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, чудно нещо е сина на Адем, демек ние. Идва пред Аллах Азза ва Джал и казва, я Раби, моля ти се, дай ми една долина от злато и ще раздавам само в името на Аллах. И Аллах Таля му дава цяла долина от злато. Я Раби, ако може втора, ще дам и на сирачетата. Давам и втора. Я Раби, ако може и трета, няма да излиза от джамията. Ако му дадеш, ще задоволи ли? Казва Аллах Таля, никога. Единствено ще се задоволи, когато го оставиме в дупката в гробището и го лупне огромната камара песък отгоре и вика, ради, доволен съм, я Раби, сега не искам нищо повече. Това е човек. И това казва Аллах Азза ва Джал, предпочита я да трупа я вал хайли мусаввамати вал ан'ами вал харс. Някой има разпревари с коне, расови, не знам какви, чудеси, с камили, с животни. Казва Аллах Таля, с имоти, с ливади, с ниви. Залике метаул хаят дуния. Казва Аллах Таля, това е безценен багаж, който го има само на дунята. Така ли? Да сте видели някой от вас да замъкне парите си в гробето? Животните, дома, децата, нищо не носи. И всички ние го знаем и субханаллах, пак си обичаме дунята, а ахирета я има нещо, я няма. Казва Аллах Азза ва Джал, залике метаул хаяти дуния, валлаху индаху хуснул мааб. Но при Аллах Таля най-доброто връщане. Особено когато човек е подготвен, знае, че онова, което е там, е много по-достойно. Омер радиаллаху та'ала анху, когато става халифа,
доста години минава и от смъртта на Расулуллах салалаху алейхи ва салям, иска да изпита сахабетата, Муаз ибн Джебел, Енес ибн Малик и другите сахабета, които са живели заедно с Расулуллах салалаху алейхи ва салям, дали си държат на обещанието, което са дали на Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Вика едно от слугите, от децата, и му казва: я голям, във всяка кесия искам да сложиш по 400 динара или дирхем. Слагай и занеси на Муаз ибн Джебел, на Енес ибн Малик, да видим какво ще каже я. Всичките сахабета умирая бедни, както са обещали на Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Никой да не се подхлъзва, да трупа и след това да няма кой се даде закята. Отива при Муаз ибн Джебел, отива при Енес ибн Малик и стои, гледа какво наблюдава и се връща след това при Омер. И му казва: я голям, какво виде? Ами когато бех при Муаз ибн Джебел, щом му оставих кесията и като виде и отвори, вика: аузу биллах. Страх ги от парите. Вика на жена му: дай списъка на бедните. Изважда, има и си дома и си знае колко сирачета, всичко по списък. И казва: занеси на първата 5, на другата 10, на тая 12 и приключва. За него няма нищо. И вика: алхамдулилlah, може да спиме спокойно. Какво направи Енес? Същото. Какво направи другия сахаби? Също всичките го раздава и не оставя нищо за теб. Кога ще стане и при нас? И алхамдулилlah, не че го няма. Има мусулмани, грижа я се, помага я. И ние, жителите на Пашово, го седихме най-добре, когато построиме джамия за 8 месеца, една година. Ние видяхме, че има мусулмани, които изпълняват тия аети на Аллах азза ва джал. Но Аллах Та'аля иска сега да не попита. Чухме какви са хората. Той иска, он иска, той иска, бори се да трупа най-различни имоти от дунята и блага. Но казва Аллах азза ва джал: кул, кажи им, я Мухаммед, питай ги. Искате ли да ви кажа нещо, което е много по-хайрли от това, което чухте? От жени, и от деца, и от злато, и от сребро, и от имоти, и от къщи. Искате ли, казва Аллах, да ви кажа нещо, което е много по-хубаво за вас? Кой ще каже: вас аз не искам, аз искам тук на дунята ладжа. Не ми говори тук вълшебни неща. Казва Аллах азза ва джал. Вижте как казва: лиллезине текал. Защото има хора не искай. Но уния, които искаят и се страхуват от Аллах азза ва джал, казва Аллах Та'аля: инда раббихим джаннатун таджри мин тахтиха ал-анхар. Те, които има страх от Аллах Та'аля и искаят да видят кое е по-достойно от тая дуня и което има, казва за тях: аз, Аллах Та'аля, казва, съм приготвил дженнетски градини. Казва Аллах Та'аля: таджри мин тахтиха ал-анхар. И сега изведнъж гледаш река от мед, от млеко, от бистра вода, дори и от вино за алкохолиците, които мисля само за ракия. И това го има. Ама не ти изчезва акъла. Защото сега като се натреска, не може да познае жената, не може да направи разлика жена му ли, майка ли му. И след това казва: елъче, какво толкова прече като пия ракия? На себе си пречеш, бе, човек. От човек ставаш на животно, влизаш в кръчмата на 2 крака, излизаш на 4. Това нормално ли за създание, което Аллах Та'аля го е издигнал на най-висока степен? Това казва Аллах азза ва джал: реки, които текат, дори да няма реки. Казва Аллах Та'аля: халидина фиха. Остава я вечно там. Това е нещо, което не може да го обмислиме. Защото колкото и да не искаме да стареем и да се правиме на младежи, изведнъж озовеш се на 80 години и никой не те желае. Защото вече почваш да пречиш на всеки в дома. Бутнете ту в тая стая, ту в оная стая, от този етаж на ония етаж. Където и да те сложи, се пречиш, така ли? Някой това не е верно. Ама е верно. Аз го виждам. Затова казва Аллах азза ва джал: фиха езваджун мутаххара. Там има пречисти жени. Пречисти жени, не които са тия, които са от дженнета. Защото ги пита, сахабета пита Расулуллах салалаху алейхи ва салям: я Расулаллах, коя е по-хубава, по-красива в дженнета? Хурията, която като се подаде на дунята и слънцето ще залезе от красотата й, или моята жена тук на дунята? Казва: твоята. Се става му чудно. Как тая, която с пъпка, с бръчкана, с изгоряла се, е грозна? Как ще е по-красива от оная, която ще се покаже? Казва: оная никога не е падала на сечте. А тая е падала.
Тая цяла нощ се моли в нощта кадър, а она няма тия неща, тя не знае какво е абдест. Тая тука говее, клане се, ходи на хач, вика я Раби, и само това я издига над оная. И оная ще слугува на тая. Казва Аллах Азза ва Джал, едно от най-хубавите неща, което е целта на всеки искрен мусулманин, ва ридвану мин Аллах. И Аллах е доволен от всички тях. А когато Аллах е доволен от един човек, слага печат, обичам го този човек. Когато го обича Аллах, kada този човек, му изпълнява всичко, което пожелае. Обаче да слушаме тези неща, дали наистина е така? Дали това ще го видиме? Когато човек е сигурен, казва алхамдулилlah, разбира се бе Ходжа, щом Аллах да казва да, така е. Аз ми хареса един пример на един много известен ислямски учен, неизвестен при нас. Шейх Али Тантави, известен тълковател на Коран и Керим, възува, изнася лекция както мен, и изведнъж се изправя един младеж и му казва: я шейх, аз имам проблем в себе си. Кланям се, говея, давам садака, помагам на сирачета, всичко изпълнявам. Но когато чуя за и тия неща, дженнетски градини, вечно, на 33 години, всичко ще ми изпълни Аллах, всички чудеси и каквото искам, става ми нещо, не мога да го приема, като че не вярвам. Не мога да го приема. Искрен ли? Това е хубаво човек, когато е искрен. И пак казвам, исляма е за учените хора, не за простите и невежите. И затова трябва, когато имаш проблем, да попиташ този човек, който Аллах да го е дарил с наука, да те напъти. Ако си ти, какво ще му кажеш? Идва човек и те пита: Ходжа, аз не мога да повярвам там, че Аллах ми е приготвил 70 дженнетски хурии. Аз не мога да повярвам. Какво ще му кажеш? Ти си кефирин, бе. Как може да не вярваш? Аллах вика да вярваш, ти не вярваш, ако ти си поклук. Така ли? Такива сме ходжите днеска. Директно с голямата балтия насолим човек и след това вика: аз в кръчмата си ме по-уважават, колкото се да в джамията. Затова исляма за учените хора. Али Тантави казва: ще ти дам пример, и говори пред всичките. Ще ви дам пример, вика, с една бременна жена. Искам да слушате внимателно, за да разберете правилно случката. Защото може викате, ако си им Ходжа, така си мага. Ще ви дам, вика, пример с бременна жена, която е бременна с 2 близначета. Казва той да си представиме, ако Аллах да ти даде възможност на тебе, лично на тебе, който имаш съмнение, да може да вникнеш вътре и да правиш мухабет с тия близначета. Искам да си го представите. Бременна жена с 2 момченца вътре и Аллах да ти дава тая възможност да влезеш вътре. Какво ще им кажеш? Нямате на представа колко сте тъпи. За какво седите вътре, бе? Елате да видите отвън какво има. Слънце, реки, топличко, хубаво, дъжд вали. Нямате на представа какви цветя има. Ще повярва ли близначетата вътре? Ще ти си ненормален, бе. Тук всичко ни идва през пъпната връв, топличко, хубаво. Лезме отвънка да пукнем от студ. Тук си ни е добре. Имаме всичко, което ни имаме нужда, така ли? Днеска ние сме същите. Аллах да ни казва в дженнета какви ли не неща има, какво ли не, какво викаме? Бегай, бе, тук си ни е супер. Жени голи, кръчми, харами, дискотеки, всичко има. За какво ни е хирет? Така ли? Защото не знаем какво има там. На теб няма да повярва. Ражда се първото близначе и излиза. И като вижда, верно супанала, това ти бъчко се и хоче. Верно е така. Има слънце. Наистина има слънце. И къде ли има слънце? Има въздух, има вода, има всичко, има мириси, дженнет и на дунята също. Вижда го. Върне се вътре, че други: брат, излизай. Верно е тук така. Ще излезе ли? Ще повярва ли? Я Раби, днеска хората точно е това искате. Некой да го изкара Аллах от гробето, да го докара тук да ви каже: ей, хора, това да вика, ако се им хоче, верно е наистина така. Верно има мункер никер, верно ме питаха в гроба. Ще стане ли? Няма да стане никога. Както ние ще кажем на тия близначите и няма да ни повярва никога. Що? Защото наистина вътре им е уютно. Приятничко, хубаво,
където да ходи майката, на тях всичко е топличко, доставено, растат си, спът си. Какво им липсва? Всичко им липсва. Те не знае на дунята какви чудеси има. Същото е Субхана, когато направиме съпоставка между дунята и ахирета. Говоря я ни улемите, хора, в дженнета е вечно. Нямате на представа колко е хубаво да седнеш по трона на Аллах Аззаваджал с твоите приятели, родители, деца, които не си ги видял от години, някои са загубили децата си преди 20 години, някои са загубили родители си преди 50 години и изведнъж оставаш вечно с тях. И да искаш да станеш да вземеш абдест, казва Таля не, и бъдета беше на дунята. Искаш да кланеш 2 реката, не. Единствено, което правиме, без да го усещаме, сега в момента, ако питам за една минута, колко пъти вдиша въздух? Отже, аз да не съм машина за да броя. Също така и там е Субханаллах, Алхамдулилlah, Аллаху Акбар. Така човек изрича, прославя Аллах Аззаваджал, както не усеща диханията си. Същото и в дженнета. Защо? Като погледнеш всичко около теб, което ти е дал Аллах Аззаваджал, как няма да речеш Субханаллах и Алхамдулилlah? Викам Субханаллах, ние тук на дунята виждаме. Всичко ни е дал Аллах Аззаваджал. Всичко, от което имаш нужда. Дори да те е лишил Аллах Аззаваджал от дете, пак имаш всичко. Дори Аллах да те е лишил от работа, пак имаш всичко. Дори да те е лишил и от родители, имаш ли всичко? Разбира се, че имаш. Но някой път ние не обръщаме внимание на тия неща. Създаваш се една случка, която я видях, може би да е измислена. Иранци правея филм за 4 минутки и печели първо место на кинофестивалите за най-гледан филм, за най-смислен филм. Дава едно момченце, което се оплаква от собствените си обувки, които наистина са много скъсани. Доскочава му на това детенце и отива до едно дърво, събува ги и почва да си говори, що са скъсани. Прави ги на уста, говори с тая, говори с оная и отива на една пейка и седа, гледа другото там, свет, чисто нови маркови маратонки, панталон, всичко. И му става много тежко. И отива зад едно дърво и се облека и се моли. Я Раби, нека да ида на неговото место. Я Раби, смени не. Нека да види той как съм аз ида на неговото. И изведнъж ще изпълнява му, това е на филм говоря, изпълнява му се желанието, отваря очите и изведнъж, като се поглежда краката, света има новите маратонки. И изведнъж, както се радва, до него го бута бабата. Това детенце е инвалидно. То никога не е ходило на краката си. И след това само вика, я Раби, върни си ме, я Раби, върни си ме, я Раби, върни си ме. Ще върне ли? Това искаш. Та човек някакъв път не цени нещата, които и не имаме. Ето на дунята, взел ти Аллах нещо, дал ти е много по-достойно да ходиш, да виждаш, да чувстваш. А ние, които сме тук, не може да се отблагодариме на Аллах Аззаваджал, че ни е дал шанс в тая достойна нощ, най-хайрлията, да паднеш на седжде пред Аллах Аззаваджал. Това само не може да отблагодарим. Колко мусулмани Аллах ги е лишил. Мусулмани, камо ли кефири? Никога няма да усети тая сладост да падне през седжде на Аллах, защото я Раби. И утре, като застанеш пред Аллах, какво ще каже Аллах Таля? Той е мой човек. Нека да дойде. Влизай директно в дженнета. Само това иска Аллах Таля от нас. Я Раби, я Раби, я Раби. И тия нощи, вчера ги започнаме, днеска ги свършваме. Но някои хора още умува, аз ще дойде иншаллах, да ходжа иншаллах, и им остане само иншаллах. Така че ихватът кирам Аллах Аззаваджал да ни приеме дуата, която след малко ще направим за всички. И за вас, и за нас, и за нашите родители, за всички мусулмани, които са на дунята. Едно от най-важните неща, което сме застанали тук, е да спечелиме задоволството на Аллах. А Аллах Таля е обещал. В момента не виждаме само хора. В момента джамията е изпълнена с мелайкета. И когато ние викаме я Раби, опрости на мусулманите по света, мелайката казва амин, я Раби, и на тех дай същото. Нашата дуа я прията, я не е прията. Днеска човек може да сгрешил нещо, да е казал лоша дума. Но дуата на мелайката не се връща. Те не са грешници. И
казва амин да и на него. Ако нашата не се приеме, ще приеме тяхната. Така че ние никога няма да сме на загуба. Така че Аллах Азза ва Джал да ни опрости, да се смили над нас и най-важното утре, на Кайметски ден, Аллах Азза ва Джал да не дръпне, да не отличи от всички други там, защото сме от умета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и спазваме стриктно това, което той ни е посъветвал. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi